това сте пропуснали админа Бюза, ами... Кой да кажа? Давай! Просто ще ви кажа, че трябва да имате Lemon Lion е щупен и мисля, че Dragonfly и Disco Bee са заместени от това. И ако се чудите какво прави това нещо, много е странно. Ами, на всеки 5 минути крещи и слага Brain Rot мутация на Random Plot. А ако не знаете какво прави Brain Rot мутацията, ами увеличава цената на плода ти с 100 пъти. Dragonfly е само за 20 пъти и кулдауна е почти същия. Само няколко секунди разлика. Това е само няколко секунди по-бавно от Dragonfly. Е 5 пъти по-добре. И също и понякога крещи и на 10 минути крещи дава Citrus Roar, което пък с 1550 нещо XP ти увеличава любимците. И увеличава това на някой ти любимец, мисля, че. И да, това е щупено. Обаче все пак е това, ето това Green Bean е по-щупен. И това може да замести и Disco Bee, защото кулдауна на Disco Bee е по-бавен и съответно това ще прави на по-бърз оборот, пък и плюс това Disco Bee има шанс, а това е гарантирано. И да, имате гарантирана мутация, която да ви увеличи цената на плодовете с 100 пъти. Така че ако сте пропуснали админа Бюза, ми съжалявам. Пък да не говоря за Green Bean, той от 5 до 10 пъти увеличава размера на плодовете ти. Така че ако сте пропуснали, да не сте.